Огромна радост и чест, че ще празнуваме заедно в ритъма на българския фолклор. Очите ми маслини, снагата топола, видания се на градина, аз съм мома българка. Точно така! Българка. Като слънце изгрявам, песен родна запявам, месец грее на небе, а аз песен в сърце. Като слънце изгрявам, песен родна запявам, месец грее на небе, а аз песен в сърце. С песента за герой, с песента за вяра, За любов, за минало, за бъдеще. Българка, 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 аз съм мома българка. Благодарим ви от сърце. Честит празник! Надяваме се да имаме наистина едни прекрасни минути всички заедно тук в ритъма на българския фолклор. Ние ще ви поздравим с песен и искаме обаче от вас най-красивите хора. Можем ли да разчитаме? Така. Добре, започваме. Следващата песен е по музика на Райко Кирилов. Текстът е на Христина Димова и отново така ще възпеем българската красота. Мили кавалери, няма да се сърдите, първите две песни така са малко за дамите. Ще има и за вас поздрави. И сега да видим в Гулянци, играете ли, обичате ли Чичово хоро? Айде сега, като обичате да видим какво хубаво голямо крой ще стане. Ето тук започват всички, които искат, могат да се присъединят, защото днес се празнува. Тук имаме прекрасни танци в шкала, виждам. Видиш девойка, с очи светли и коси копринени, усиянени, бели ласкави ръце, ангелско лице и неземна красота, тя е българка. Горда и добра, самолюбска, умена сестра.
подкрепят дамите. Мисърчици разсъгарени цветя и посрещна утринта с песен весела. Родна българска земя сгрява песента, обичай нежността на девойката. Тя е горда и добра, само деца от една сестра. Тя е на света, най-красива, тя е българка. Знаете ли как ще ни зарадвате? Ако се хванете на хорото, усмихнете се. Това е един прекрасен празник и се почерпете. И сега, мили приятели, да аплодираме този прекрасен човек, който иска да направи жест, пък ние искаме той да се почерпи от наше име и да направим така, че всички да разберат, че тук в Полянци празнуваме последния начин. Сега! И той е! Дайте първо да загреем ръцете, тези, които не са загрели краката, но ви очакваме на следващата пора, защото сме ви подготвили да сме обрасни. Прекрасни! Защото вие сте. Тя е горда и добра, само деца от една сестра. Тя е на света, най-красива, тя е българка. Аплодисментите са за вас. Благодарим ви, че се хванахте на хорото. Благодарим ви от сърце. Ще предадем на Райко Кирилов Читокчичевото хоро. В неговата песен беше прекрасно. А сега да видим какво ще предадем на нашата учителка и на сцената, и в живота Гуна Иванова, защото следващата песен е по нейни музика и текст. На мен лично ми е много любима, с аранжимент от големия Валери Димчев, и играем. Ако ви кажа Самоковско хоро, ще се ориентирате ли, че това е хорото като бяла роза? Айде да ви видим сега колко ще се хванете. Правим си специално за вас, бъдете здрав, щастлив. Тази вечер той ще бъде вашето най-любимо хоро. Заповядайте на хорото, за нас е радост, прекрасни дами, благодарим ви. Очакваме още. Моме гледа кротко, мирно да отмине. Момче гледа дяволито, мирно да не мине. Пая пати за ръчица, очи я погледна. Открадна и росно цвете на пиводата. Поросата,
ритъма на българския фолклор, където всички сме обединени в едно. Красива вечер с широки усмивки и добро настроение. Косите си ги облете, калина малина, бели полисти закачи, отпуста капина. Викна момче, гядолито, тръшкалина.